Това е замъка в Лихтенщайн, столицата Вадус. Замъка макет на големия замък, който е така отгоре. Ето го, супер! Това е централното влакче. Ето ме мен на замъка. Супер! Много готино! И ми харесва. Това е някакъв друг замък. Музей. Едно красиво селце. Столица на Лихтенщайн. Вадус. Красиво местенце за живеене. Супер!